Сега опасно Ахмед. Александър Мурадов. Жълт картон. Първо мина Ахмед без Ренесанс от вратаря, пробва да го подхвърли. Неуспешно топката попадна в Александър Манов, който финтира стрежа на Локомотив, който го събори, дуспа полза на Берое и жълт картон за вратаря на гостите. Минутата е 33-та. Александър Манолов е за топката. Шут на Манолов и един на нова.